Обичам най-живописният град. Тук аз живея. Подпират небето остри скали, а в равнината едри жита се люлеят. Зърната им хлябът ми топъл дъхти. От Балкана ме гледа белият конник. Разказва за сабя, байряк и куршум. Пред Враца на колене сълза аз отронвам. За Ботев и героите, дали и сърце, и ум. В неделя, от хълма над моя град, от калето, призивно звучи ехо от бойна тръба, която отброява ритмите на сърцето. И дишам аз ведро от свещената свобода. Заранта, русите с Леон генерал придоха. Седем топа им пущиха и турците взеха планината. Така ни Господ избави от отоманско робство 500 годишно и повише. Това пише в октомврийския миней на църквата Свети 12 апостоли във Враца, очевидецът на паметното събитие врачанинът Хаджи Атанас Цекович. На 28 октомври стар стил 1877 година, след малка престрелка между руски и турски части, градът е бил освободен, като победоносното руско войнство влязло във Враца начело с генерал Леонов. От най-високото място над Враца, 12 часа и 30 минути, със своята тръба, казакът Петлак възвестява свободата. Командващият 2-а гвардейска кавалерийска дивизия генерал-майор Николай Степанович Леонов на 27 октомври 1877 година приближава своите части в две колони, само на 3 часа разстояние от Враца. Едната колона, състояща се от лейполаните, настъпва от север по Оряховско шосе към Раморен, а конно-гренадирския и лейб-драгунския полкове, два взвода от 2-а и 3-та конни батареи, се движат от изток от към село Върбешница. Частите прекарват нощта в селата Мраморен и Върбешница. На 28 октомври 1877 година, към 11 часа преди пладне, войските се появяват съвършено неочаквано за турците под самата Враца и след кратка артилерийска стрелба, руските войски обръщат неприятеля в бяг.
Турските войски панически се втурват към града, където обаче са пресрещнати от лявата колона на отряда на генерал Леонов, водена от генералите Клод и Ламсдорф. Тогава в безизходица турците поемат в посока с Гориград, където руските войски продължават да ги преследват. В 12 часа и 30 минути щабният тръбач Иван Петлак се изкачва на възвишението Калето над града, тук на това място, и свирва сигнала от бой, с което възвестява освобождението на Враца. В 15 часа и 30 минути след пладне, начело на своя щаб в освободена Враца влиза горд и величествен началника на гвардейската дивизия генерал-майор Николай Степанович Леонов I. Посрещнат от възторженото население с букети цветя, хляб и сол и песни на възхвала. След посрещането всички се отправят към църквата Свето Възнесение за отслужване на благодарствен молебен. Към тях с песни се присъединяват шестви от учители, ученици и граждани. Хората се поздравяват помежду си и генерала с думите «Христос воскресе!». Много скоро след благодарствения молебен за здраве и благополучие, мъжкото население от 20 години нагоре избира и привременно правителство на града. В него са избрани люди, които не лъмтят за богатство, а хора, милеещи за града, хора учени, хора разумни, които ще работят за благото на гражданите на Враца. На Хаджи Ангел Йоцов е поверена длъжността на полицейски началник. Тодораки Димитракиев оглавява съдебния отдел, а за председател на първото свободно управително тяло на града е избран като човек поучен, търговец, знаещ гръцки и турски език и малко руски, Иванчо Николакев. Нашият град има щастието и привилегията да бъде един от първите свободни градове на България. Враца започва да гради своето ново бъдеще. Днес, пред един от символите на града, паметникът на вестителя на свободата, за пореден път ще поднесем своята признателност към всички герои, извоювали свободата на Враца. Не знаем даже точното ти име, в кой полк си бил, от кой си ескадрон, но споменът за теб не угасиме, а славата ти няма да загине. Соколе руски прелетял от Дон. Иван, Андрей, Тимошка, Гриша, Стьопа, на матушка рус незнаен син, ти на седло премина през Европа, ти влезе в сеч, ти стреля от окопа, посилен от смърта, непобедим. Снегът валял над Враца, а веслеца съновидение бил, приказка мечта. Под бяла гугла бил замрял градеца и твоя шепот чул едва ветреца. Ой, матушка, какая красота! Ей, Враца, городок, свободен тъй отнайне! Живи и здравствуй, Кънчилс я барава! И огласила върховете сини и ботевските урви и долини една войнишка, весела тръба! О, твоите устни, вдъхнали в тръбата такава сила, радост и любов! Очи заплакали, затупали сърцата, разбрали, че дошла е свободата от нейния призъвен, ясен зов. Thank you.
Предоставям думата за слово по повод празника на госпожа Красимира Георгиева, изпълняваща правомощията на кмет на община Враца. Ваше високо преосвещество, уважаеми народни представители, уважаема госпожо областен управител, уважаеми господин Каменов, избран за кмет на община Враца, госпожи и господа общински съветници, уважаеми граждани. На този ден, преди 138 години, врачани изживяват възторга от своето освобождение от османско владичество. Сълзи от радост и умиление, прегръдки и възгласи допълват неповторимата гледка в този ден. Враца е свободна и поема по новия път с много надежди, с много вяра и очаквания за един по-добре устроен и по-добър живот. Освободителната руско-турска война смътва бремето на османския деспотизъм. Затова е вечна признателността на българския народ към руските, украинските, белоруските, финландските и румънски войни, към славните български опълченци. Не угасва през годините и признателността на врачани. Жив е историческата ни памет, споменът за руските войни-освободители, водени от генерал Леонов, донесли епохалната промяна за Враца и селищата от региона. Година след година, вълна възторги и изпитания, нашите съграждани са засвидетелствали своето преклонение и почет към паметта на героите, загинали за свободата ни. И днес, тук, на хълма Калето, скъта споменът за първият тръбен сигнал на руския воин, възвестил свободата, ни водят чувства на възторг и признателност към нашите освободители. И днес изживяваме тръпката от живителната свобода, огряла градът ни. Тук е младостта на Враца, нейното бъдеще. Тук са хората, които с труда си изграждат съвременния облик на града ни и тези, които носят мъдростта на живота от достойно извървян и съзидателен път в годините назад. Знаем добре, че само свободните хора могат да управляват своите съдбини. Знаем цената на свободата, нейният смисъл и преобразуваща сила. Ние имаме днес синовния дълг да пазим жаравата от отминалите славни събития. Ценностите, оставени от нашите предци, свободният си дух, който осмисля живота на всеки човек. 9 ноември, денят на освобождението на Враца, е и ден на единение, общ празник, който ни вдъхновява да продължаваме напред. Нека нашата благодарност към освободителите остане все така жива, искрена и безкорисна в нас, съхранена за поколенията. Нека свободата бъде и занапред светлия ориентир в живота ни. Честит празник, скъпи съграждани! По повод празника Водосвет Молебен ще отслужи негово преосвещенство Траянополски епископ Киприан. Благослови, Владико! Благословен Бог наш, всегда ни присно и вовеки веков! Амин! Святи! Има пет притвора, в тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господин от време на време слизаше в капалните и раздвижаше водата, и който приблизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава!
Господе, да се помоли. Господи, помили. Свиши за спасение на нашите души, на Господе, да се помоли. Господи, помили. Честното презвитерство и за целия народ на Господа да се помоли. Господи, помили! За този град, за всеки град, цяла страна и онези, които с вяра живеят в тях, Господу да се помоли. Господи, помили! Господе, да се помоли. Господи, помили. Следствено на земля очистителното действие на свръхестествената троица на Господа да се помоли. Господи, помили. Прогонваща всяка съпротивителна сила на Господа да се помоли. Господи, помили. Седа и се изплати вътрета на избавлението и благословението Йорданово на Господа да се помоли. Господи, дигам камерата на високо. Дева Мария, нека сами себе си един други и целият наш живот на Христа Бога да предадем. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух сега, винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй! Боже великославни, който правиш безброй чудеса, приди сега, владико, при рабите си, които ти се молят, и прати Святия Твой Дух, то свети тая вода. Амин! И дай на приемащи Твои ръби премахви на страданията, прошка на греховете, сирени от Бог и освобождени от всяко зло, защото е благословено и прославено пречестното велепно Твое име на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Como
руските войни, загинали за освобождението на Враца, венци и цветя поднасят. Реформаторски блок Враца. Клуб на съотечествениците. Регионален исторически музей Враца. Средно общо образователно училище Христо Ботев, град Враца. Начално училище Иванчо Младенов, Враца. Начално училище Софроний Врачански, Враца. Младежки дом, Враца. Съюз на запасните офицери и военно-полицейска асоциация, Враца. Регионална библиотека Христо Ботев, град Враца. Дами и господа, участие в празника, организиран от община Враца, взеха Врачанска митрополия, духов оркестър при Народно читалище развитие град Враца, средношколски смесен хор при Средно общо образователно училище Отец Паисий, ученикът от начало училище Иванчо Младенов, Ивайло Боянов и аз Даниел Асенов. Ай, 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 ай